Левски срещу Лудогорец, комбиниране 11. Започваме с вратаря. Светослав Вучов срещу Бонман. Тук избирам вратарът на Левски, защото е най-добрият вратар в лигата. Отиваме към левия бек. Майкон срещу Антон Недялков. Тук избирам българският играч Антон Недялков, защото е по-стабилен в отбрана. Отиваме към първия централен защитник. Тук изправяме Вердон срещу Кристиан Димитров. Тук избирам капитанът на Левски, защото може би е най-добрият централен защитник в лигата. Отиваме към другия централен защитник. Макун срещу Диниш Алмейда. Тук избирам Диниш Алмейда, защото е много по-опитният защитник. Отиваме към десния бек. Сон срещу Алдаир. Тук ще ви изненадам, но избирам Сон. По-опитен е, играл е в Европа, също така е много по-стабилен в отбрана. Отиваме към халфовата линия. Жоро Костадинов срещу Педро Нареси. Тук избирам Педро Нареси, защото за мен е най-добрият дефанзивен халф в българската FBET лига. Нареси печели. Отиваме към другия халф, вече към по-офанзивните такива. Акрам Бура срещу Станич. Тук избирам Станич, няма база за сравнение. За мен Станич е най-добрият халф в лигата. Струва над 10 милиона, така че Станич печели битката срещу Акрам Бурас. Отиваме към другия халф. Търдин срещу Ивайло Чочев. Няма спор, че избирам Ивайло Чочев, защото има най-много голове сред халфовете, така че Ивайло Чочев е един от най-добрите халфове в Лудогорец, и не само. Добре, отиваме към нападението, отиваме към лявото крило. Евертон Бала срещу Кайо Видал. Тук избирам Евертон Бала, защото е голмайстор на българската FBET лига. Отиваме към дясното крило. Окофлек срещу Текпетей. Тук избирам Текпетей, защото Текпетей е машина, чудовище, неудържим. Текпетей в неговия прайм просто е неудържим. Сега отиваме към централния нападател Сангаре срещу Квадводуа. Тук избирам Квадводуа, много по-бърз, повъртлив, може да вкарва глава, играл е на световното първенство. Така че Квадводуа без абсолютно никакъв проблем печели битката срещу Мустафа Сангаре. Сега отиваме към треньорите. Хули Веласкес срещу Хьогмо. Тук избираме испанския специалист. Вече стана шампион с Левски, така че за мен най-добрият треньор в лигата е Хулио Веласкес. Хора, пишете ми долу в коментарите как според вас ще завърши матча между отборите на Левски и Лудогорец.